добрата новина е, че родилката, която беше интубирана, вече е екстубирана. Надяваме се да задържи добри показатели. Втората родилка също е с стабилни показатели. Ще наблюдаваме как са нещата при нея. Ако се вървят на добре, може да изведем дори от реанимация. И двете родилки са в реанимация последната една седмица. Борят се, колегите правят геройства буквално. Клинично и лабораторно имат подобрение и двете. Надявам се да запазят същата тенденция и да си ги изпишем живот и здраве. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.